изчерпваме темата за седми блок и изобщо за цените на тока. Както виждаме, голям е страхът да не би да бъдат големи сметките за тока през тази зима, но това е съвсем друга тема. Ако е студена зима, естествено сметките на тока ще бъдат и по-високи. Тази новина от Българския енергиен холдинг, господин Василев, знак за какво е? Че се върви по старата идея все пак да има седми блок. До каква степен това е свързано с Белене? Нали? Защото идеята беше да няма арбитражен съд, пък готовия реактор от Белене да отиде на Козлодуй и така нататък. Извън контекста на Белене, т.е. съжденията, които противопоставят седми блок на Белене, т.е. в по-малък вариант, там има една обективна логика, която трябва да се следва. Това е, че българската ядрена енергетика трябва да продължи да съществува и след изтичане на ресурса на 5 и 6 блок в Козлодуй. И това, че се така активира работата по 7-ми блок, означава, че преценката на сегашното ръководство на Козлодуй е, че блоковете 5 и 6 няма да се увеличат с 20 години, тъй като каквато е практиката за подобни блокове в Русия, тъй като това би така отложило затварянето, ни поне въпроса за затварянето от 2037-2039 година. Строителството на един блок е минимум 10 години, така че вие може сами да си направите колко и в какъв контекст трябва да се разглежда седми блок. Каква е връзката с посещението на Милер и Южен поток? А пък и Лавров беше в Атина. Ние направихме включване с КТПЕЛ. Изобщо, каква е истината? Защото имаше много фанфари в четвъртък, обаче започнаха да излизат и по други мнения. Ами, вероятно, това е свързано. Сега, Лавров в Гърция, там нещата са по-така в друга плоскост. Разбира се, Русия иска да си купи депа. Да си купи депа, точно така, и да неутрализира влиянието на азерския газ, т.е. на всички тези проекти, които се очертава да минат през Гърция като алтернативни доставки. Това не са само азерските. Тоест, какво? Това беше едно случайно съвпадение? Милер в София, Лавров в Атина. Да, посещението на Лавров там няма преки последствия. В смисъл, не е обвързано с логиката. Милер и министър на енергетиката нова, което това беше важното. Аз всъщност това беше първият път, в който виждам министър на енергетиката в делегация на шеф на компания, но както и да форсирам доста неща. Сега, какви са рисковете пред Южен поток? Финансови, от това, че трябва да се вземе ОВОС и изобщо куп документи пред Европа, допуска на трети страни? Най-големият риск, ако трябва да бъде откровен, тъй като влизането в детайли ще може да ни постави в много страната. Да отекчи публиката. Не само, че ще отекчи публиката, ами ние нямаме реалния документ. Аз все пак съм професионалист и обикновено, когато разглеждам за рискови анализи, работя върху някакъв конкретен документ. Сега работя върху разкази на очевидци в медиите, което не е много точно, но това, което е най-големият проблем, е липсата на системен подход и на професионален подход към подобни проекти, които изискват една предварителна работа, една минимум от комуникация с общественост, с заинтересованите страни, от гледна точка на различните варианти, оценката от независими експерти за различните рискове, които всеки един такъв проект започва с рисков профил, започва с анализ на средата, започва с анализ на алтернативите на последствията върху текущите договори, върху социално-економическото развитие. Докато вие виждате, това, което фактически извади Белене от строя, беше именно този странен микс на социалистически тип подход към такива проекти, а вече те в пазарна среда се реализират, този политически апломб и с много къс хоризонт от гледна точка на проектното развитие и управление. Това е огромният проблем. Иначе там има хиляди отворени въпроси. Аз се надявам, че министър Стойнев ще публикува. Той подписа два протокола. Единият е за цената на кредита от 8 на 4,25, ако не се лъжа. И другия протокол беше за съответствието с европейските изисквания за достъп на трети страни. Вижте, и първо протоколите не могат да бъдат тълкувани като търговска тайна, защото те са договорени с участието на министър-председателя и министъра. Тоест, те имат характера и, тъй като от срещата страна имаше министър, те имат характера на междудържавни
протоколи. В този смисъл позоваването на търговска тайна е релевантно. И министър Стойнев е добре да ги публикува, защото ако те са толкова очевидно добри, той няма от кого се страхува. Но има някои неща, които са отворени като въпрос. Първо, защото аз нямам особено, как да ви кажа, от миналото нямам особено доверие към капацитета на хората, които подготвят подобни проекти. Само да кажа, не знам... че Илиян Василев е бивш посланник в София и енергиен експерт. Така че освен за газа, ще говорим и за шистови в Москва. Бивш посланник на България в Москва. Да, и общо съм консултирал подобни проекти. И това, което е едно задължително условие, е максимално отварянето на въпросите, които представляват възможен риск с... Примерно, финансовата част трябва да се анализира с финансови консултанти, търговската. И то не е от гледна точка на рискове, защото да имаме една много променлива среда. И това, което днес считаме за риск, след 5 години какво, може да не е риск. Господин Василев, какво казвате всъщност? Всъщност казвам, че... Има... Не е ли направено всичко това? Защото това е проект, който... Чували сте да има само... рисков анализ и то от независим консултант, и то предварително, преди да се подпишат договорите? Чували сте за анализ на социално-икономическо въздействие? Казват, че северо-западния край, това ще тръгне много. Ама това не напред. Може да бъде съждение на министъра относно неговата оценка. Това в професионалния свят се правят хора, които са авторизирани и компетентни да го правят и чиято дума тежи пред банки и така нататък. Трето, има толкова отворен, дори технически анализ на въпросите. Говори се ангро, примерно. Един от въпросите, които се... То дори е смешно, нали, че България ще има огромна полза от този проект, без дори да се познава елементарно структурата в разходната част на подобни проекти. Там проблема с запълването на капацитета ли е основния? Много са. Значи, като се започне от транзитна такса, помнете ми думата, транзитната такса е, няма тя не е пазарно реперирана. Тоест, транзитната такса, която е договорена по Южен поток, е изкуствено занижена, което веднага ще ни изправи в процедура за държавна помощ. Защото тя е два пъти по-малка от транзитната такса на Набуко, по-малка по толкова от трансадриатическия газопровод, т.е. няма никакъв репер. Тя почива на разбирането, че... Това е единият проблем, разбрах ви. Другия съвместна... проблем... Вторият проблем е от гледна точка на сигурността на приходите. Което е свързано с капацитета. Искам сега да... Защото аз просто не вярвам, че господата Стойнев, Орешарски не могат да направят разлика между приходи, печалби и дивиденти. В търговския мир, т.е. практиката на бизнеса в света, в който аз живея, приходите от такси се намаляват с разходите и печалбата е резултативна величина, от която в последствие се разпределят дивиденти, след като се платят дължимите суми. Дивидентите са това, което се обещава в тези... А всичко това е резултативна величина. Няма никакви гаранции за запълване, запълняемостта е в само функция на дългосрочни договори. Забележете. Преди до скоро тези линии, тези газопроводи относително по-лесно се финансираха, защото имаше дългосрочни договори за изкупуване, които бяха индексирани към нефта. Обаче това вече не е така. Поради тази причина финансирането на подобни газопроводи е изключително трудно. И това, което сега се опитва да ни кажа, че запълняемост е сигурно, извинявайте, просто не е професионално така да се говори. Вижте на равнище на запълване. Силен пропаганден ефект. При мен в четвъртък в това студио беше Весела Чернева. Тя каза, проблемът за това защо Газпром и Русия прави тези отстъпки за достъп до този газопровод на трети страни е свързан с факта, че заради шистовия газ, а изобщо и заради други причини, Европа консумира все по-малко руски газ. Това е и част... Не, всъщност, това, което е, да ви кажа, дори аз не съм много убеден дали е необратим Южен поток. Всъщност, всичките тези неща, които бяха разиграни в София, имаха една единствена цел. В следващите два месеца са решаващите за руско-украинските отношения. И там е фактически най-голямата геополитическа игра, която Путин в своето президентство. Защото дали ще загуби Украина или няма да загуби Украина, той с това ще влезне в,
в историята и всичките му други плюсове или минуси ще бъдат сведени до нула, ако по някакъв си начин той изгуби Украйна, в смисъл, ако Украйна тръгне, подпише договор за асоцииране с Европейския съюз и реши да намали своята енергийна зависимост от Русия, по ред причини, знаете, че съответно Украина също играе тази игра. Тя преди два дена подписа договор с Шеврон за 10 милиарда долара, проучване на шистов газ. Знаете, че вече... Всичко това предстои в следващите два месеца. И това е голямата игра. Много благодаря. Илиян Василев, бивш посланник на България в Москва и енергиен експерт. Не можахме да стигнем до шистовия газ, но така или иначе казахте основното.